Гледайте ни в неделя от 13 часа. Предаването е сладко и горчиво. А наши гости ще бъдат... Певецът Валентин Асенов, който ще ни разкаже какво е да си преподавател и дали чувството е различно от това да си на сцената. И актрисата Вяра Табакова, която не само ще разкаже за сцената на Народния театър, но и ще ни попее сатирични песни. Така че, гледайте ни!